Сега към Съединените американски щати и дългия път към Белия дом. Кампанията всъщност започна преди месеци, но вчера бяха подадени и първите бюлетини в щата Айова. Републиканците там избират своя кандидат за Белия дом и резултатите показват безапелационна победа за Доналд Тръмп. Сега обаче с последните резултати и какво на практика означават те, включваме нашия кореспондент от Съединените американски щати Ясен Дараков, който е в столицата на щата Айова, Демойн. Добро утро, Ясене. Честита нова година. Не сме се виждали. Здраве, успешно. Очевидно ще имаш и доста работа. Лора, добро утро, честите на теб. Наистина това е изборна година, където се очаква наистина да има много работа, защото почти през седмица има някакъв вид надпревара, някакво събитие, партийни конференции или дебати и така до 5 ноември, когато са изборите. Годината започва фантастично за Доналд Тръмп, защото тук в Айова той постигна всичко това, което искаше да му се случи и то наистина му случи. Нека да видим резултатите. Би трябвало да имаме графика, които показва, че Доналд Тръмп получава над 51% от гласовете на републиканците в щата Айова. Това беше неговата цел. Да покаже, че поне половината от републиканците искат той отново да се върне в овалния кабинет. Битката за второто място все така оспорвана и все така без ясен и категоричен победител. Губернаторът на Флорида Рон Десантес получава 21,2%, а Ники Хели, бившият губернатор на Южна Каролина и посланник на Доналд Тръмп всъщност в ООН, получава 19,1%. Вивека Рамасуами с 7,7%. Това е при 95% преброени бюлетини. Резултатите не се променят преди секунди. Видях, че имаме 99% преброени. Нищо няма да се промени в тези резултати и при 100%. Рамасуами се отказа от надпреварата и така. Другата седмица, на 23-ти, са изборите в Нью-Хемпшир, където битката ще бъде между Доналд Тръмп и Ники Хели, които според проучванията имат по-малко от 7% разлика за първото място. И разбира се, как ще се представи Рон Десантес в един щат, който също като цяло изглежда, че е добре настроен към него. Но ще бъде много интересно. Очаквахме, че тази вечер може би ще се случи нещо като консолидиране на анти-Тръмп ядрото около един от двамата кандидати. Дали това щеше да е Ники Хели или Рон Десантес, нямаше особено значение, но около някой. Но това не се случва. Виждаме, че тези двамата имат почти сходен резултат тук в Айова. Сега е време всички в страната ни да се обединят, независимо дали са републиканци или демократи, либерали или консерватори. Би било много хубаво, ако можем да се обединим и да оправим света, да оправим проблемите, да поправим смъртта и разрушението, на което сме свидетели. Веднага ще започнем да сондираме. Ще копаем. Пробивайте. Ще запечатаме границата, защото в момента имаме нашествие. Имаме инвазия от милиони и милиони хора, които влизат в страната ни. Не мога да си представя защо смятат, че това е нещо хубаво. Това е много лошо нещо. И на Тръмп, и на Байден им липсва визия за бъдещето на страната ни, защото и двамата са погълнати от миналото, от разследвания, от отмъщения и от оплаквания. Нашата кампания е последната надежда да спрем кошмара с Тръмп и Байден. Въпреки всичко, което хвърлиха по нас, въпреки всички, които бяха срещу нас, ние взехме билета си от Айова. Гарантирам ви, че няма да се оправдавам. Няма да ви разочаровам. А през последните няколко дни се говореше, че Рон Десантес, ако се класира трети, ще да се откаже от пълноточно участие във вътрешнопартийните избори. По този начин да се консолидира това анти-Тръмп крило на републиканската партия около Ники Хели, но както чухте, той смята, че има билет, за да продължи нататък. Така че това ще бъде един много дълъг процес, Лора. Ясене, знам, че си подготвил едно много любопитно видео именно по този въпрос, заедно с професор Димитрова. А преди да го излучим, искам само да за секунда да поговорим за резултатите между втория и третия. Ти спомена Рон Десантис. Да, интригата знаем, големия сблъсък кой е, но какво значение имат на практика тези равни резултати в момента? Това е сценарият на Доналд Тръмп от 2016 година. Това, което той успява да направи тогава, успява да го направи и тази вечер в Айова тук. Няма един кандидат, който да събере целият този анти-Тръмп вот на републиканската партия. Той се разпръсва между трима кандидати. Виждате, че Доналд Тръмп има 50-51% от резултатите. Останалите трима, Десантес, Хели и Рамасуами, и те имат около 50%, 48-9%.
ако има, ако битката е между двама кандидати, Десантес или Хейли срещу Тръмп, тогава вече има интрига. Защото хората могат да видят различна алтернатива, може да се мотивират да отидат и да гласуват. Защото Доналд Тръмп беше обявен. Гласуването започна в 7 часа вечерта. Това са партийни събрания, не са типичните избори, където се гласува цял ден. Гласуването започна в 7 часа вечерта. В 7:30 телевизиите, Associated Press, всички обявиха, че Доналд Тръмп е победител. А имаше места, на които хората още не бяха пуснали своя глас. Така че това обезкуражава хората да ходят да гласуват, когато знаят кой е победител, и то с такава преднина. Но ако битката е между Тръмп и още някой, тогава можем да видим едно консолидиране, защото Републиканската партия, въпреки че харесва победите на Тръмп, когато те се случват, въпреки че той загуби 2018 година изборите за Конгрес, 2020 година изборите за Сенат, изборите за президент, разбира се. Но все така, Републиканската партия нямат ясен избор кой да бъде втори. И именно това беше много важната роля в кампаниите на Рон Десантес и на Ники Хейли тук в Айова. Но ясен победител няма. Затова говорихме с професор Даниела Димитрова, която преподава политическа комуникация тук в университета в Айова, и на всеки 4 години се виждаме с нея, и за да чуем как тя усеща пулсът на хората в този щат. Рон Десантис залага всичко на Айова. Той е бил тук много пъти, посетил е много от тези общински центрове, за които говорихме. Той дори получи подкрепата на нашия губернатор, губернатора на щата Айова, Ким Рейнолдс, която е адски популярна. Така че според мен, ако той не успее наистина да изтегли тези проценти напред, няма голямо бъдеще в неговата кампания. Фактора Крис Кристи, друг кандидат в Републиканската партия, който само преди няколко дни, буквално часове преди гласуването в Айова, се отказа от надпреварата. Знаем от проучванията, че 65% от неговите последователи казват, че биха подкрепили Ники Хейли. Може ли да дойде някаква наистина по-сериозна изненада и от този ход? Наистина, кандидата, който ще спечели от това, че Крис Кристи вече не е в надпреварата, е Ники Хейли. Защото тя, както казахме, е по-умерена, има по-центристски виждания. За съжаление, по-умерените републиканци не са чак такава голяма част от партията в момента. Така че ще трябва да видим в крайна сметка с какъв процент евентуално нейният вод би се качил. Може би влиянието на това, че Крис Кристи се отказа от по-нататъчна превара, ще се види вече в Нью-Хемпшир, а не точно в Айова. Интересно е наистина, Ники Хейли се представя добре, ако погледнем така 20% от републиканците в Айова казват, че ще подкрепят, но в същото време няма толкова много ентусиазъм и толкова много, как да кажа, силна мотивация. Сред нейните поддръжници. Точно така. И може да стане така, че когато те отидат да гласуват в понеделник вечерта, въпреки че първоначално са мислили, че ще подкрепят нея, да променят своето мнение и да изберат Рон Десантис или може би Доналд Тръмп, не знам, ще видим, но тя в момента е в една такава много рискова категория. Ще бъде със сигурност интересна вечер, която ще даде много интересен материал с професор Димитрова, който е изготвил колегата Ясен Дараков. Ние продължаваме с него да си говорим. Ясен, искам да те попитам нещо конкретно от гледна точка на нашия живот тук в България, защото не знам дали ще се изненадаш, но политически анализатори казват, че това е много-много ключово събитие, ключов момент в Съединените американски щати. Не просто защото се избира президент на Съединените американски щати, а защото този избор ще засегне и нас, ще засегне и конфликтите, войната в Украина и конфликта в Близкия изток. Любопитно ми е обаче, хората, американците, вълнуват ли се от позициите, които заемат кандидатите, например, по тема войната в Украина, въоръжаването на Украина от Съединените американски щати, ролята, позициите на Съединените американски щати в конфликтите в Близкия изток. Какво казват хората и доколко това е ключовия момент те да направят своя избор?
Външната политика не е сред ключовите теми, поне сред републиканците. Те предпочитат да говорят за икономиката, имиграцията, абортите, неща, които са им по-близки до сърце. Но беше днес много интересно, когато Доналд Тръмп излезе да говори след победата си тази вечер, че той речта му имаше две части. Първата, в която беше много мил, благодареше на всички, нещо, което между другото не сме виждали от него. Създаде си един такъв мил, приятен образ на семен човек. Баща, дядо разказа за дъщерите си, за внучетата му, как харесва американски футбол, европейски футбол, а не баскетбол. Това беше наистина много интересно и беше различно от всичко, което сме виждали досега. Но втората част и беше типичен Тръмп. И за първи път от много дълго време насам го чухме в тази втора част, той да говори за световните проблеми. Войната в Украина, войната между Израел и Палестина. И каза, че той ще ги реши тези проблеми. Разбира се, както и през 2016, както и през 2020, така сега и през 2024. Той не предложи никакви конкретни идеи. Не каза как точно ще ги разреши. Така че виждаме, че може би тук има някакъв интерес, може би нещо в последните проучвания в екзит половете, които кампанията са видели, им е казал, че това е важна тема за избирателите, а и Ники Хейли, която изглежда негов много сериозен конкурент в Нью-Хемпшир, е бивш негов посланник, всъщност, в ООН с много международен опит. Нещо, което на нея и е предимство, особено пред Рон Десантес, който управлява само един щат към този момент. Така че, може би ще чуем повече конкретика от него, макар че се съмнявам, но виждам, че тази тема започва да си прокарва път. От друга страна, при демократите, младите избиратели, младите демократи са бесни на Джо Байден, защото те не подкрепят начина, по който той води американската политика по отношение на войната между Израел и Палестина. Те предпочитат да видят администрацията по-ангажирана с помощ за Палестина, за спиране на войната там. А темата за Украина в момента е блокирана в американския конгрес, където няма ясен път кога ще има нова допълнителна военна помощ за Украина, която води тази война с Русия. Така че изключително интересно силите също в Републиканската партия, които владеят с много малка предина, но все пак владеят камерата на представителите, където има една група основно поддръжници на Доналд Тръмп сред тези конгресмени, които не искат повече военна подкрепа или военна подкрепа за Украина с някакви условия. Знаете, че Доналд Тръмп, въпреки че конгресът беше гласувал, мисля, около 435 милиона долара военна помощ за Украина, той беше спрял, което породи и причината за втория импичмент на Доналд Тръмп с този негов телефонен разговор с президента Зеленски. Така че това със сигурност е тема, която ще започва и ще става все по-важна тук в Съединените щати за избирателите. Но е много интересно, аз се чудя, виждаме една апатия в американското общество, виждаме го и днес от все още тук, то всъщност вече след полнощ и в Айова вече вторник, но видяхме го доста по-ниска беше избирателната активност. Ако през 2016 година, когато за последно гласуваха републиканците на вътрешнопартийни избори, отидоха до урмите 186-187 хиляди души, тази вечер това бяха между 100 и 120 хиляди. Така че виждаме едни 30, може би повече процента от хората, които си останаха вкъщи. Разбира се, едната от причините може да бъде ужасно брутално студеното време тук с температури. Чуваш ли ме? Да, чудесно, чуваш ме. Да. Хващам се за думата апатия. Апатия имаш предвид на хората към изборите, към това да изберат следващия президент с оглед тази избирателна активност. Това ли имаш предвид или апатия към случващото се в света на геополитическата карта? Към кампанията и съответно проблемите, които кандидатите биха искали да повдигнат в тази кампания. Щабът на Джо Байден, който очевидно не се представя така добре спрямо проучванията на одобрението на неговата работа, като президент рекордно ниски 33%, от неговия щаб казва, че всъщност това няма особено значение в момента, защото избирателите, освен тези твърди ядра, тези яростни, бесни привърженици на Доналд Тръмп и в Републиканската партия, които разбира се искат властта обратно, хората смятат всичко това, което случва, за някакъв шум. Така го определят от кампанията на Джо Байден. Някакъв страничен шум и според тях те ще започнат да обръщат внимание повече след няколко месеца, когато ще стане ясно, вероятно, че на бюлетината ще се справи Джо Байден срещу Доналд Тръмп. Тогава ще им стане интересно. Тогава ще започнат да обръщат внимание на проблемите извън икономиката, която всеки разбира се усеща по собствения си джоб. И тогава, вероятно, външната политика ще започне да играе роля, защото Джо Байден представя тази надпревара като битка за сърцето на демокрацията в Америка. А битката за сърцето на демокрацията в света и в Европа включва и войната в Украина. Защото позицията на Украина, на украинския президент и на много от политиците тук е, че всъщност Украина седи на страната на демокрацията срещу авторитарния режим на Русия и на Владимир Путин, който ги нападна без причина.
на финалната права тези теми ще изникнат на повърхността и ще се оформят като ключови сред всичко останало като вътрешна политика в Съединените американски щати. И аз не още нещо, понеже работим с информацията, която и ти ни изпращаш, тъй като тя е по-конкретна, по-детайлна. А срещу Тръмп има 4 криминални дела, които започват съвсем скоро. Изборите обаче са чак ноември. Тоест имаме един доста сериозен промеждутък от време, в което време можем да имаме на масата и присъди. Това е хипотеза. Нали? Влизаме в тази хипотеза. Много любопитен момент е това. Един път Тръмп може ли да бъде президент с присъда? И втори път, дали пък хората са апатични и към тези дела, които се водят в момента към Доналд Тръмп. Иначе казано, пречат ли му съдебните дела с битката за президентския стол? Лора, няколко интересни аспекта. Първо, една от най-важните дати след Айова, който е много символичен щат, макар че е малък, но той е важен, защото е първи. И тук получаваме така първият вкус какво мислят избирателите. Датата 5 март, супер вторник. Тогава ще бъдат дадени 1/3 от делегатите, които в крайна сметка на партийната конференция на републиканците ще кажат кой ще бъде техният кандидат президент. Така че много важна дата. 5 март. На 4 март във Вашингтон започва процесът срещу Доналд Тръмп на специалният прокурор Джак Смит за вмешателството на Доналд Тръмп и неговият екип в изборите от 2020 година. Денят преди супер вторник. Тогава и за да уточня какво имам предвид под процес, тези процеси в Съединените щати не са като в България. Започва днес, пък някой се разболява, пък адвоката искал почивка. Не. Процесът започва и в 99.9% от случаите върви дни наред, докато съдебните съседатели не вземат решение. Дали това ще бъде една седмица, две седмици, пет седмици, ние не знаем колко време ще отнеме. Но в крайна сметка, ако делото започне така, както е планирано на 4 март, въпреки че има няколко съдебни дела, свързани с това дело, които трябва да се разрешат преди това да се случи, но вероятно ще се разрешат, това означава, че в рамките на месец, два, три, ние ще имаме финална присъда поне по това дело. Отделно делото във Флорида, отделно делото в Джорджия, има го и това в Нью Йорк, което обаче може би е най-слабото срещу Доналд Тръмп и най-неинтересното, но другите три дела са изключително сериозни. Една интересна цифра от Exit Poll, нямаме в Айова Exit Poll, друг тип проучване на хората, които влизат да гласуват. 1/3 от републиканците казват, че ако Доналд Тръмп бъде признат за виновен по някои от тези 4 криминални дела, това го прави автоматично негоден да бъде президент. Дисквалифицира го това да бъде главнокомандващ. 1/3 от републиканците и един стратег на републиканската партия, с когото разговарях днес, ми каза, че всъщност представи си какво е да загубиш 1/3 от избирателите на републиканската партия, от нашите избиратели. Какво се случва с тези независими избиратели, които на всеки изборен процес могат да гласуват ту за единия, ту за другия, т.е. ту за демократ или ту за републиканец. При тях този процент ще бъде много по-висок, които ще смятат, че Доналд Тръмп не е подходящ за президент. И е възможно, и той смята, че всъщност това е много важна цифра, която днес видяхме тук в Айова, че 1/3 от републиканците, ако не гласуват за Доналд Тръмп, той сигурно няма път към 270 електорални гласа и победа през ноември. Да, благодарим ти, Ясене. Но твоята прогноза, аз за това се хванах. Мисля, че ме чуваш в момента, вече ни възстановиха връзката помежду ни. Всъщност до ноември при всички положения според теб ще имаме решение на съда. Поне по едно от делата. Да. Това вашето започва на 4 март. Ние ще го следим на живо на следващия ден, супер вторник, където гласуват 15-ти на щата. Държим връзка. Някъде в този период искаха и в щата Джорджия. Ще бъде наистина интересно. Такава кампания никога не е имал. Първо, това ще бъде едва третият бивш президент на Съединените щати, който ще се пробва за втори мандат, след като е загубил предишния опит за втори мандат. Едва трети в историята на Съединените щати и първият с 4 криминални обвинения, които обаче изглеждат, че не му пречат поне сред неговата твърда база поддръжници. Наистина, много, много интересно ще бъде. Благодарим ти много за това включване, за този разговор и за подготвения материал и заобщо за това, че ни пренесе в кампанията за президентските избори в Съединените американски щати. Държим връзка с теб и ще видим на 4 март още да се включиш в ефира ни, за да може да получим повече информация за това как ще стартира процесът срещу Доналд Тръмп. Уважаеми зрители,